били миролюбив народ, но когато ги нападнали, храбро се отбранявали. Били майстори на ръкопашния бой. Да, не влизат в велики битки, заповядайте. Майстори на ръкопашния бой. Това е основното. Вие веднага познахте на картинката, че са изобразени славянски племена по лодките, на конните жилища, русите коси. Така, нека да видим сега на следващия слайд кой народ е изобразен там и какво знаем за него. Кои са тези племена, Тели? Прабългарите. Какво знаеш, Тели, за прабългарите? Прабългарите живеели в юрти. Така, ето вижда се юртата долу на по-малката картинка. Така. Какво представлява юртата? Кожена повърха. Така. Опъната кожа на пръти, която прабългарите са пренасили, язвайки на конете си. Така, друго те е спокойно. Били управлявани от един общ владетел, Който се е наричал? който се наричал Хан. Предавал се по наследство. Почитали коня и кучето, вярвали за огромния живот, като погребвали мъртвите с нужните вещи, когато господин на закон. Нещо звучи като много коня. За тях това е свещено. Или воинствен народ. Корени, какво знаете? Конска баша, силата им била в тяхната конница. Може ли да яздат гърбом и тази тактика често използвали в боевете си. Така. Какво други? Иван Стопов. Да, два пъти му помага. Един път му помага да се върне на престола на Юстиниан II. Така, а втория път? Втория път ето с каква помощ? Отблъсква арабите, които какво са направили? Които са осъдили са Константинопол. Два пъти Юстиниан II без носия, както се нарича, защото бил състоятелен. Търси помощта на българския владетел и той му помага. В знак на тази помощ какво получава тя? Какво Сашо? Земи и титлата кесар. Това главно е град. Областта Загорие Мишо допълва, да. Българската земя териториално се разширява и за първи път чуж владетел получава втората по важност титла в Византийския двор, титлата кесар. Така, следващия владетел. Сега веднага по изображението ще следва който като не щеш мира, нати секира. Кой е този владетел? Хайде искам и другите. Кой викате? Хан Крум. Крум страшни. Кога изрича той тези думи, като не щеш мира, нати секира, Братислава? Когато Никифор разрушава мирния договор и напада. И напада България. Айде малко повече да разкажеш за тази битка. Как се нарича тази битка и кога е станала тя? Византийците първо са нападнали Плиска и се разрушили. И навръщане са попаднали в засада на българите и тогава в кой проход? В Вишкия. В Вишкия проход е стара планината с 811 година и тогава с набучения на копието на нашия владетел договор възкликва Крум, като не щеш мира, той е предложения нати секира. Така след този разгром на византийската армия, какво става? Вижте на мъничката снимчица отдолу. Какво прави Ели? Крум прави черепа на византийския император, чаша обкована с злато. С сребро. Това е било традиция, знаем ли, прав българите, защото
пият от силата на убития от тях владетел и стават още по-силни. Както страшни е наречен така заради този погром на византийците при Върбишкия пробив, където цялата войска е унищожена начало си на Каракала. Но то остава в историята с още една важна стъпка в нашата история. Коя е тази? Дайте и другите. Какво друго е направил? Какво нещо? Пише първите писмени закони. Първите писмени закони. Ами срещу кого са били тези закони? срещу пияниците, доносниците, кръците и лъжците. Когато е разпитал изпълнението на Тавани, Крум ги е питал защо тяхната държава, тяхното царство е загинало и те са му разказвали заради клеветите, доносите, пиянството и кражбите и за това Крум въвежда сурови закони в българската държава. Така че Крум не само разширява границите на България, но спомага и за нейното укрепване. Така и сега да видим следващия владетел. Айде да видим, чувам, че някой се обажда предварително. Кой е този владетел? Хан Умонтак. Един от неговите каменни надписи: човек е добре да живее, умира, човек се ражда. Нека родения последен, като гледа тези писмена, си спомни за Бога, който ги е написал. Защо ви избрах този каменен надпис да го напишете Умонтак? С какво е известен той в историята? С какво? Иринка, як ви кажеш, да не диваш? Защо? Че е сключил 30 годишен мирен договор с Византия и това му е дало способност да построи отново столицата Плиска. Разрушена от византийците Крум. Той е известен като хана строител. Цар вярвал много в Бог и бил миролюбив владетел. По негово време българската държава отслабва. Достатъчно, хайде да продължи. Появяват се богомилите. А какво е богомилството? Какво учение е богомилството? Какво знаете за богомилството? Защото мълчахте и се стегнат. Какво проповядват богомилите, Камелия? Защо? Да не знае. Аз мисля, че не знае. Богомилите те живеят в братства, така? начало с дедец. Какво проповядват богомилите различно от християнството? Те вярвали в Бог, мислили, че не е нужно да се изпълняват църковните ритуали. Точно така, че Бог е навсякъде, не е нужно да ходиш в църквата, да палиш свещи и непременно всички обряди да се извършват в църква и църковни служители. Те са били против църквата и духовниците, да, а не против християнското учение и затова са били предсветвани в църквата и държавата. Колкото за този владетел, освен че държавата постепенно слабва, че се появява богомилството, че е един протър, какво още Алекс? беше мирен договор с Византия. Византия е побързала да сключи този договор, защото е смятала, че ще бъде силен владетел, колкото своя баща. Какво още беше? За византийската на византийски. Мучка на византийски. Ирина за първи път
Византийският император дава своята почка за съпруга на друг владетел. Така, ето ви всичко това ми го разказва. Патриаршия, да. Че по негово време църквата ни се здобива с патриаршия. Тогава сме имали най-високата титла, била архиепископ. Вече ставаме и патриаршия. Така. И сега съм ви приготвила една пословица. За да разберем кой е следващия владетел, трябва да ми отговорите на въпросите от пословица. Обаче не е така да се провикват, а с дигане на ръка. А попълваме само хоризонтално. Коя е втората по значимост титла в Византия след император Кесър? Аз мисля, че има да се учи с чела, не знам. Така, хайде да видим сега втората. Коя е първата българска столица? Първата българска столица, не всички. Писка. Създателят на Охридската книжовна школа. Физик. Така, име. Четвъртото е създателя на Преславската книжовна школа. Преславската книжовна школа. Наум. Най-високата титла в православната християнска църква. Коя е най-високата титла? Ели патриарх. Последното. Кои са тези знатни мъже, приближени на царя, с чиято помощ той управлява държавата? Боляри, да. Казахте, да. Боляри. И вие виждате, че с тъмен шрифт се изписа името на кой владетел? Последния владетел от кой българско царство, който ние сме учили. Ето го този достоен българин, който знаете, че не е от царски род, син на